Здравейте! Днес ще ви покажа този комплект, който вчера се здобих с него. Мислех да напиша ревю за него, но освен да ви покажа снимка и след като някои от нещата не съм ги използвала, не мислех, че ще е много полезно и ми хрумна да направя това клипче. Значи, ето това представлява. Извинявам се за лошата светлина, но навън липсва такава висъмна лампа. Това е цялото комплектче в една удобна чантичка. Цената му е 52,50, но в аптеката, от която се здобих с него, имаше промоция 15% и излезе 40 и няколко. Доколкото разбрах, Нюкс се правят, имат такава отстъпка навсякъде. Не знам дали на всички места, на които се продава. Аптеката беше Гален на Стамболийски. Отстрани има много хубаво, понеже го отворих, Айфеловата кула. И да пристъпим към какво има вътре. Освен прекрасната ароматна свещ, която ухае на Нюкс без да е запалена. Представям си какъв прекрасен аромат ще има като я запаля. Това е сухото олио с тази мацка на него, 50 мл. Това е мечтаното от мен след обикновеното сухо олио с златни частички. То е 10 мл. Не знам дали ще се види хубаво. За проба дали ми харесва е идеално, като съм предвид, че аз много искам да го ползвам предимно за коса. Защото на лицето, особено в зимата, няма дали ще се използва. И това е крем, който имах щастието да получа една мостричка, когато си закупих парфюма. Пристрастена съм към аромата на Нюкс. И си взех парфюма и получих мостричка на този крем, който беше хубав. Най-вече ми хареса, че мирише на Нюкс, на маслото и е антистресов. Замазна, за нормално към мазна кожа. Но вече е по-голем впечатление. Ще напиша, като го използвам повече и по-дълго време, понеже мостричката ми стигна за съвсем кратко. Това е в самия комплект. Мисля, че си заслужава всякъде, особено за пристрастеността ми към Нюкс, която мъжът ми твърди, че ще ми омръзне, но аз не съм много сигурна. И реших да ви покажа, за да не правя отделно, на моите празни опаковки. Никога не съм правила, но никога не е късно. Това е естествено първия Нюкс. Има съвсем мъничко, но не гледайте, ще бъде използван до вечера за лице, както го използвам от време на време и е прекрасно. И на S&B скраба за тяло от манго, който е прасен, абсолютно. Това е, може би... Не, използвала съм и други и до край не съм ги хвърлила скрабовете. Но ще има ревю за него в блога. Ще може да прочетете, ако ви интересува. Това бяха моите нови придобивки и празни опаковки. Довиждане!